това? Играта не е приключила. Какво трябва да е това? Ха-ха-ха. Не искам да запитали всъщност преди 5 месеца. Сега пак какво ще правя? Трябва всичко да мисля отново. Приятелката ми я няма, а и родителите я търсят. Сега какво ще правя? Ха-ха-ха. Наистина смешна ситуация. Да, бележка! Здравей, Вили! Има много важна мисия за теб, която трябва да изпълниш. Ти най-вече твоята приятелка сте в опасност. Твоята мисия е да откриеш още една бележка в моето кътче. Там ще откриеш и мен. Бележката ще те заведе по-близо до приятелката ти. Очаквам те. Не искам повече да се забърквам в такива неща. Но заради приятелката ми ще го направя добре. Мисля, че знам къде има скривалището, но не ми се иска да ходя, но заради приятелката ми всичко ще направя. Все пак минаха 5 месеца, както не съм я виждала. Че трябва някъде да е тук, точно... Мисля, че беше там. Да, точно там. Леле, Боже! Това е там мръсотията му, да, с работата. Леле, Боже, Господи, къде? Това е тази къща, това е тази бележка пак. Близо